Това са скон с пълнозърнесто брашно, маслини и сушени домати. Топли излезли от фурната. Да ги направим заедно. Хоп! И брашното вече е на плота. Пълнозърнесто брашно на София Мел. Богато на фибри, с него стават вкусни печива. Трябва да го опитате, ако все още не сте. Сол и студено масло и претривам. Трябва да се получи ето такова нещо. После кисело мляко, набухвател и разбърквам. Идват и маслините. Да реших да сложа микс. Ето ги и тях. Розмарин, защото ми е любим и добре се връзва в тази компилация от продукти. Но може да бъде спокойно и риган. Сушените домати, яйце и разбърквам. Не трябва да се меси много това тесто. Прехвърлям на плота, който е набрашнен с същото брашно, пълнозърнесто. И режа триъгълници. Може да оформите и като бисквити с кръгъл ринг. После във фурната 15 минути изглеждат ето толкова съблазнителни и горещи, и топли, перфектни за лятото. Опитайте ги и зарадвайте най-близките си хора с тях. Вкусни са!